Днес ще ви запозная как се зарежда електрическия автомобил Opel Mokka модел 2023 на зарядна станция, която може да срещнете в някоя бензиностанция или на някое друго място. В случая аз съм избрал зареждаща станция на L-Drive и зареждам за първи път. Сега ще ви обясня всъщност как се случват нещата. Значи, първото нещо, което трябва да направите, е да си инсталирате приложението на L-Drive. Ето тук е показано как. Сканирате QR кода и си инсталирате приложението. След това се правят разни потвърждения по имейл и трябва да имате банкова карта, която да е с 3D нотификация, за да може да направите вашето плащане. Защото плащането се извършва не в касата на бензиностанцията, а именно през приложението. Има една друга опция, да си вземете такъв ключ от L-Drive и вече с карта си плаща, но пак всичко минава през приложението, т.е. няма как да по друг начин да платите. След като си инсталирате приложението, вече си избирате какъв контакт има вашата кола. В случая аз използвам този, най-новия модел. Това е по-стария вариант. И изваждате го и го включвате в автомобила. След което се стартира връзката между автомобила и станцията. За целта, ето сега, примерно, ако кликнем тук, това, което не сме, т.е. другото зарядно, което не се ползва в момента, това ви списва и на този модел, който аз зареждам. И оттам натискате старт бутона. Веднага ви излиза бутонче, с което трябва да направите контакта с приложението и започва всъщност зареждането. В момента, ето, остават около 37 минути изписва за пълното зареждане на автомобила, но това не е точно така. Той ще се зареди много по-бързо. Поне така показва опита ми. Преди малко наблюдавах какво се случва. И ето тук, вътре в мониторчето, ето вижте, в колата ви показва, че се зарежда, колко процента е в момента батерията. И така, след като зареждането приключи, съответно ви се взима и сумата, която трябва да платите. Тя се изписва в приложението. Ако искате по-рано да приключите зареждането, натискате бутона стоп и всичко приключва. В приложението на L-Drive, между другото, ще видите, има и има и карта с електростанциите на L-Drive. Показва ви кои са свободни, кои не. Така че не е нещо, кой знае колко сложно зареждането на електромобила. Пробайте един път и ще се уверите сами. Важното е да намерите свободна електростанция, защото ако има някой преди вас и има само едно гнездо като в случая, може да се наложи да го изчакате и 2 часа. Mr. 3 Hours Fitness Diets Emotions and Love.